Стопански факултет е част от най-старото българско висше учебно заведение – Софийския университет Свети Климент Охридски. Обучението по икономически дисциплини в университета започва още през далечната 1892 година в Държавно-стопански отдел на юридическия факултет, а в последствие и в факултета за стопански и социални науки. Закрит през 1950 година, той е възстановен през 1990 под името Стопански факултет. В факултета се преподава най-съвременно знание на български, английски, немски и френски език. По време на следването си, освен икономическите дисциплини, студентите изучават два западни езика – право и информационни технологии. Преподавателите във факултета са учени, които дават на студентите не само теоретична подготовка, но споделят и своя практически опит от бизнеса, българската държавна администрация и европейските институции. Съществена част от обучението във факултета се извършва от чуждестранни професори от САЩ, Франция и Германия. По време на следването голям брой студенти заминават за един или два семестъра в университети в Германия, Франция, Холандия и други. А редица абсолвенти продължават образованието си в Оксфорд, ИНСЕАД, Лондонското икономическо училище и много други университети в целия свят. Библиотеката на факултета предоставя онлайн достъп до милиони публикации от научни издания, чрез електронните библиотеки JSTOR, Science Direct и други. Относително малкият брой студенти във факултета полага основите на тяхната сплотеност като общност от амбициозни и способни млади хора. Стопански факултет оставил всеки свой възпитаник не само много знания, но и най-вече добри приятелства и незабравими спомени.